Имаше една игра като малки, играехме на сини и на червени. Не знам как се казваше, днеска съм на най-якия фон и се намирам на 10-тото юбилейно Volkswagen събиране. Ще има игри, ще има томболи, ще се дават награди, чисто нови автомобили, тунинговани, стари и нови секции. Аре, почваме да гледаме. Извинявайте, ама ще ви зарежа. Ще гледаме бегачки. Или да се върнем. Volkswagen Fest 10 юбилей, ще започнем за това с Volkswagen. Въпреки че всичките багаджийки са тук, почваме с Volkswagen Passat. Семейният автомобил, който се мъчи да наследи 5-5-цата на Volkswagen. Обаче тук вече като е пипнат, е друга работа. Целият салон е направен супер яко. Оранжеви колани с оранжева алкантара. Искам да видите лоста какво произведение на изкуството е. Хем е удобно да включваш, хем изглежда красиво като на самолет. Много яко е. Е такъв таблет само набие вътре. Те, резервната гума човека си е служил, искам да видите. Сигурно това му е другия комплект. Зимния комплект. Оранжево с черно. От семейството веднага отиваме в спорта. Едно времешната легенда беше Volkswagen Широко. Ето го Широкото. Истината е, че наистина е мега гига красива. Всички могат да казват, че е Golf 5. Искам обаче да го видите дали е Golf 5. Леко пипнат, но той е много тунингован. Над 400 коня. Искам да видите OZ Racing джанти, огромни спирачки. Прагове е вътре салон уникален, голям стъклен таван. И най-интересното е, че е направен 4x4. А сега не, ти да видиш. Обаче наистина е гига красив. Искам да видите ауспусите на средата и мотива. Не е гадно. От спортно Широко отиваме къде? В Golf 5-цата. То е същото. Обаче няма Airline, има GTI. Давай да видим. Какво е почнало тук сега? Така дойде. Откъде е това? Това е автомобил от Австрия. Е, нямаше ли ръждичка? Не, нямаше. Имаше много леки козметични забележки, които за мен не са проблем. 1.9 TDI стеглич. Да, стеглич дърпа е караваната на дядото. От стар човек е, между другото, бастуна го извадих от... Тия, аз съм ги слушал, тия на горублене, да знаеш. Значи, и не е да вал на внука. Да, вижте, вътре чак виши. Ужас, е как си го изложил тази кола тука, бе? То сега е различно вече. Абсолютно. Две години. Две години? Две години труд, да. Демек останало е само купет. Само името, да. Само името Golf 5. Само името Golf 5. Добре, де, а сега те питам, сигурно си дадат поне 10 бона отгоре, не? Ами 9500, само за тунинг части поне. Добре, а къв ти е меракът да не си го купиш на пудрен, а да го направиш? Ами то, смисъл, с пари всеки може ти да го цакне и да го купи, разбирате ли? Обаче аз малко, даже мислих да ми, тя ми и за всеки ден колата. Добре, сега има ли нещо, което можеш още да направиш по него? Ами по принцип има, да, трябва да откъсна 700 лева търсето си за черен таван алкантара. За черен таван алкантара. Да, а чай са джантите? Джантите са от Шкода VRS 2014 година, абсолютно оригинални. Ама всичко е лего, защото гледам, че имаш капачки от Ауди. Значи да, аз съм ги слагал, защото да си имам кора щупен, нали, на полцам, ако слагам капачки от Шкода, няма да е много добре. Добре, сега като си го възнал, направил, как ти се кара такова? Аз всеки ден си я карам абсолютно. Прагови съм сложил предна броня, Edition 30 добавка. Ама добре, а що не си я Stance Now? Ами, защото само предната им броня 600 лева. Ниже викаш, не става. Не става. Абсолютно всичко е оригинално по нея. Табла, фисови. Добре, а що не взе нещо по-силно там? Двойка, дизел, 170, панова или? Защото ми се ставаш майстор. И кой ще 1.9 TDI? Той и Цухазарта го е пел човека, бела жига 1.9 TDI. Класика в жанра. Остана си най-здравия. Най-здравия, да. Пожелавам ти късмет. Е така да е се лъскава. Мерси. Тия хора, врачи, големи мераци. Бе, това е мерак да имаш. А мерака умира 40 дена след смъртта, да знаете от мен. Кой отбор сме са? Червените или сините? Не знам, и двата. И от двата отбора съм. Днеска ще ми викат Тифи Курнаджийската лопата. Имаме един приятел, здрасти Санко. Значи той е болен бавараджия и каза никога не има си купа вак. Всъщност е имал, като се замисля неко БМВ-та, е имал два сеата. Три сеата, бе. Абе, Сани, ти знаеш ли, че си повече вагаджия, брат, отколко бавараджия? Защото като се замисля, имаше Пасат и три сеата. Санко си купи е такъв сеат. И то некъв да е АФР 245 коня.
предно предаване. Знаете ли тая кола, що е само на предно? Защото ако беха на преди 4 по 4, никога не имаше да си купите Ауди. Защото хем е ефтина, хем е бърза, хем е яка. И ще разпуква естройката. А да ви кажа, хем е голяма, хем има обем, има дизайн, много ме кефи как се отваря вратата. Бъркаш вътре, задно крило, искам да ви видите задницата с централните кюнци. Яко! Намираме се между два Сеата. Всички ще кажат сега, ами Golf петица или Seat. Всеки един от моделите във ВАК има нещо, дето другия няма, така че има за всички да си изберете. Много ми харесва. Ей, с какво си подпрели хората? С нитрото ще го гасат. Ще ми отвориш и да видим. Да. Здрасти, как се казваш? Стоян. Стояне, какво има тук сега? 2260 GTB VK, генерация на 76, интейк без въздушен филтър и челен кулер. Колко е горе-долу? Ми около 250, не повече, ама в момента чакам дюзи и вал да стане около 310-320. Леле, на нафтичка. Само нафтичка. Само нафтичка. Да припушва. Що не взе Volkswagen? Ами взе Seat. Seat е много по-красив от Volkswagen. По-красив ли е? Много. Добре, леле, значи има война с Volkswagen. И са, той е по избор, не може да си избереш кое е по-красиво. И двете са красиви, да, може би Seat отзад наистина задницата ми харесва повече. Гледай тук какво става. Бате, аз съм си леко ретро, обичам джантите с големи бордове. Гледай какво става. Оп! Два пръста, ма как два пръста на сам бе? 4 бе, 5, 6 пръста, я гледай, един дълъг пръст. Гледай, Порше са му залепили, то не е Порше, обаче яки лилави апарати, Brembo Max дискове. Салон е много ценен, ако аз съм собственика на колата. Ти си собственик, какво му е ценно на салона? Салона е Cupra 4, тя 4 по 4 тая кола. И е рядка. Да, много... Задните седалки верно са много яки. За двама. Добре, де, ако са три приятелки и те помогат да ги закараш до него, какво ще им кажеш? Ще ме правим. Ние сме от братца, така че отказваме. Нема бате, братца. От кой отбор да съм? От червения или от синия? От червения. От червения. Добре, ай, разбрахме се. От червения ме викат. И рязко се засилваме къде? Направо се гмуркаме в штанда с четворките. Дизелче. Тук ще видите всеки пипаници, като разгледате, почваш вътре от салони. Седалки като на S3. Джанти уникални. Тия са японски джанти на немска кола. Дизелче. От другата страна имаме направо, гледай, тая е рекламна. На Red Bull. Опа! Два пръста. Тук къщата да те дърпа. Дали са и да пие, бе? Само, че на Red Bull не има да върви, да знаете, ще и трябва бензин или нафта. А, така ти да видиш сега, гледай какво става, гледай какво става, гледай. Volkswagen с BMW джанта са му набили. И тия хикс-петици, неква работа на края да свършат, да им ползват хората джантите. Толкова е изнесена, че гледай къде пипа. Пипа. Снимали са я като малка, бе. Трябва да я видите на какво прилича, докато я произвеждат. Първо са изложили едни джанти, едни брони. После нещата се променят, докато стане това. Тук имаме една румънска, която на мене лично много ми харесва, защото е супер изчистена. Много як пенис. Значи, имаш плака отгоре, изрязана по фара, която си я защипваш и си караш с нея. Като е вечерно време, отщипваш и си караш с оригиналния фар. Много як пенис. Кефи ме. Тия румънците ще ни научат на некои работи. Сини. А да те питам, ти си много нагъл, бе, бата, от кой отбор си, бе? Е, така съм. Фурна джийска лопата. Сини. Почваш да цъкаш, бате. Уникално Ауди, уникално купе. Ако е Куатро, струва майка си и баща си, не е Куатро, може да го познаете много просто. Там, където ви е централното табло, има едни кранчета, да ги завърташ и да заключваш диференциали. Въпреки това, човек как се е постарал колата извънземна. Вътре е като нова, скоростни лостове. Ама много е яка, бе. Защо не ги правите така вече тия коли, бе?
гледай каква форма, какво нещо, моли да го объркаш с друг модел автомобил. И се намираме при два жълтура. Ниц са бомбалбита, ниц са пчели. Е, тия фарове, дед, бяха цели, струваха майка си и баща си, а халогена с мигача, хептен. Ма клекай ми, разказай. Лайсните са един от най-трудния детайл за намиране, защото ги има само оригинални в Порше, 480 лева. А тия какви са? Оригинални, като я бълисах, взех, няма как. Леле, мигача, фара, как е? Фара 800, втора употреба, мигача няма намиране само за купе. Пружите вече почват от 1000, колкото намериш. Има някои, продават само решетки за 300-400. Добре, какво да каже оттатъка колегата с първото купе, а? Първото купе, то самото купе няма намиране вече. Е, директно се гмъркаме в употребилите леко. Jack Daniels, номер 7. Охо, отзад бърдуче, бутилка, само че бърдучето е пълно с въздух. И тук могат 4 да си редат. Гледай какво става. Да си поркаш. Не мога да пиеш и да караш. Караш, спираш, пиеш, спиш, ядеш, ставаш, тръгваш. И влизаме в залата, къде? На моите младини. От тази страна са вече ретрото и от моите сегашни години новите коли. Ето ти, Кросбе, един го подаряват на това шоу, бе. Сега се замисля, вие като го гледате, то всичко е минало, един е спечелил. Бате, прати една снимка да те видиме, кой си така, да ти ръкоплескаме и да ти завиждаме, да другите да вият другата година да фанат да дойдат, защото и те могат спечелят. Защото ти от Volkswagen много дашни, бе. Народният автомобил дашен. Здрасти, как се казваш? Казвам се Никола, от Русе съм. От Русе? И какво е това тук сега? Това е Lupo GTI. 1,625 коня. Малка въшка, 1,625 коня. Перфектна за града. А караш ли ежедневно? Ежедневно. И толкова лъскава? Да, и раздавам яко. Да кажем на хората, че GTI-то се отличава с това, че има централен ауспук фабрично. И не само. Заводски ксенон. И така ли излиза? Така излиза. Добре. С заводски ксенон. Черен таван. Доста неща като елемент са различни от стандартното Lupo. Добре, а тук отзад има една много различна. Кеф или така е? Това е идеята. Като цяло ми харесва, да. Тюле, колелце, бели кантове на джантите, халогени, ескови седалки. Готино е, нали? Готино е, да. Да. Мерси много, чао. Чао. Македонска, бате. Глей. Ес. Твоя ли е та? Здрасти. От Македония дойде на гости. От Струмица. Аз много обичам Македония, много хубав път има, през Благоевград си карам по завоите, за към Скопие. През Делчево. Много готино Лупото. Ама глем попипнал си го, седалки, калогени. Колелцето много сериозно. Е, не ти ли е малко слабо 1.4? Сложихме газ, горето, ако още поставим. А, така, да си ти економично. Много е яка. Е, врачи. Кело, халогени, халогени, бомбон, бомбон. И веднага идва отбора с червените и с сините. Почваме да играем някакви игри. Дали за големи, дали за малки, ще видиме после. Такис, up, опа. Down. А, така, само с дистанционното. And rear, up and down. Чакай, чакай, сега ще ми помагаш, стой. Yes, значи, up, up and down. Много голям. B means down. Down. Yes, yes. А. Оп. Where are you from? From Romania. I'm from Romania. Yes. Lincoln rims and come look the rear bumper. Yes. BMW. Oh, да. Do you see that? M3, yes. Yes, M3. А, от M3-чета човека го е служил, бе. Гледай как става тая работа, бе. Друго? And Twingo sunroof. Twingo покрив. Twingo, yes. Twingo sunroof. Значи от Renault. Тука. Централна чистачка. Rocket and mono wiper. The engine? No, it's stock engine now. From the moment it's stock. А, значи оригинален бил. Very rare parts, rigger lip, very rare. А, rigger. А. GTI. Nice. Performance фарове. Performance. GTI. Thank you very much. Thank you. Е, много яки тия пичове, бе. Ле. Е, така е. Ама явно Twingo-то играе важна роля в целия филм с Volkswagen.
веднага да отговориме на колегите от Румъния. Да. Какъв е тоса? Golf 3 GTI юбилейно изпълнение, 97-ма година. 97-ма година, гледам леко си го попреправил тук там. То бройки в целия свят има такива голфове. И едната е тука. 97-ма година е тука, има 96-та, но 97-ма няма. Немско знаме, спирачки. Да. Оригинално е, тук долу всичко е оригинално. И спирачките оригинални? Да, всичко е оригинално. Така излиза фабрично. Да. BBS джанти, разглъбяеми джанти, двукомпоненти. Как опази праговете толкова години? Всичко винаги се разпазва. Колата дойде в уникално състояние. А вътре как е? Ами предполагам, че е добре. Не знам. Може пак ти кажеш. Оригинално вуланчето си сменил. Оригинално сменено е вуланчето. Да. Топката, разбира се. Топката си, оригиналната топка. А, така. Има заключване на скорост, което малко ли може да спава това нещо. Ама това оригинално или не? Така дойде от Италия. А, някой ще го е служил да не, да да не го гепат. Точно. Е, те макароните са специални точно, там, страшна е работа. Точно. А редовно ли си го караш или не? Ами, от началото, когато го купих от преди 7 години, го карах редовно, после с течение на времето вече... После се отвори, че ще стане very expensive, дет се вика и викаш, а не, мерси много. Аз ще я затворя, гле. Оп, немска. Благодаря ти. Немска от Италия. Жив и здрав, мери. Явно танцува, танцува. Как ще се спане? Нещо тока го бие. Кой разбира, тук се спира. Така, явно е заложил на червения отбор. Началник, здрасти! Ама, дай... здраво! Как сме? Ама дай такова, дай фотоапарата да ти направя една снимка сега, нали сте от един отбор от червения. Няма, аз ще се снимам с телефона. Е, с телефона, де, дай телефона. С тях ли бе? Еми, да. А, добре, еми, как? Кафето. Остави го. На стана, шаш, паника и динамика. Оп, е така, още по-дълги станаха краката. А, така. Айде, готово. А, така. Е, значи... Спомням си как казват, че ще ли да изпопадат връбчетата от... Да, ще изпопадат, как? Ето... Ти ще я пуснал музиката, сега да ги заглушал ние. Айде, пусни, ама пусни музиката, те връбчетата ще изпопадат, те ги е връбчетата. Сега ще видиш как ще ги заглушат тия всички. Айде, пускай да ги заглушаваш тя. Да запушвам ли ушите? Запушвайте ушите, ай. Че е много силен. Музика и специални целови предложения. Andrew's Musical Weekend. Е, как си я направил да кърти? Добрата храна е свежест. Освежаващи са и ниските цени в Kaufland. Като 3,49 кг розови домати. Краве сирене Елена, 800 грамм. Да не падне акумулатора сам. Айде! Приятно уверен на врабченца. Чао на пиленцата. Той ще ги заглуши с рекламите от Kaufland. А Kaufland ни на него платили, ни на нас. Ама какво да праши? Ама виж какво става с птиченцата. Въобще не е важно да караш Бентли. Нали виж какво става с една костенурка? Стига да си ги умееш нещата. Как се кажеш? Ей, дойчине. Дойчине, я кажи, много лъскав тоя голбе, извади ни очите. Е, така е. Тук гледам си служил някакъв телевизор. Кво е това? Е, догодишен труд, положен. Автомобила как е било в началото. Да, как беше в началото? Еми, за надин. За надин, да. Значи беше бил си за скрап. Взеха за 500 лева, карахме 9000 лева с без труд. Включително това са много компоненти. Всеки един детайл, всяка една електроника, всичко, целият салон. Искам да видя вътре какво ста. Гледам, че си направил класика. Черно с червено и леко джанти. Как се казва проекта? Как се казва проекта? Ляки ред. И верно бе, гледай как си отива. Е. Значи, знаеш какво му липсва на този автомобил? Един надпис бричка червен. Да. Добре, и сега от тук нататък какво? Продаваш ли го? Пазиш ли го? Продава се, ако се намери ентусиаст, да се плати. За изложението е само стойността на вложените части. Без труд и без стойността на колата. После и труда и ха! И не става. Да. Мерси. Чао. Добре, какво му интересно на този голф? Отвънка черен, оригинален, с Porsche джант. Да, Porsche джант. Ама тук нещо ми е странно. Нали знаеш, бързите коли по големите спирачки. Да, да. Аз съм го казал. Знам го. За Golf 2 са доста големи. Даже от какво са? От Audi S3 са. Добре. Мотора? Също от S3. 225 коня. Ама си го попребърбави сигурно. Ами малко само. Челен кулер, по-лек, маховик, 6 степена скорост на кутия. Вътре? Вътре имаме салон от Golf 4. Преправен. Волан си сложил, седалки си... Ама тъбото е, бе! Всичко е голф. Е, гледай! Е, това съм изненадан. Голф двойка и четворка. Всичко е голф 4.
от ДОС. Е, добре, де, как го събра, бе, човек? Еми, събра го, нали виждаш, тук малко грозна картина. Малко реза, не такова, ама ще го донаправиш и не си готов. А отзад? Отзад е си е гол в две, от ДО. И дръжките не има отваряне, врач. Дръжки. Отзад си е гол в две. Значи, от средата напред, гол в четворка и S3, назад гол в двойка. Да, и малко Порше. И малко Порше. Бърза ли е? Ми, добре повървам. Е, само напредно? Еми, добре, 225 коня е добре. Ама е много лека. Леда е бърза. Да. Неква така скъпа кола наказава ли си? Още нещо, от не съм е карал дълго време. Абе, но... всичките идват тук на сбора да се подготвят, ама не са давали газ. Леся. Айде, да ги биеш. Имам минати 200 км, откакто е сгубена, 150 са тук като София. Откъде си? От Ловеч. От Ловеч да покажат гол 2-4. Колата беше между другото при това с дизелов мотор 1,931 коня, стария собственик беше направил. И аз го тунингох до 204 коня. А че вие къс сте си го подкарали и яко тунинг, врач. А колата си истинско GTI бензин, а то едно време го е направил дизел. Не знам защо. И аз заради това реших пак да си го направя бензин. И да го извадиш от умрелите. Да си го сложа 1.8 турбо да си е както си трябва. Супер рядък автомобил, много рядък наистина, вече едно време беха малко по-скъпи от GTI-цата. Да си купиш двойка, ралито беше малко по-скъпо. По-интересно, ралито ли? 1.8, G60, 4x4, синхо, с раздувки на калниците. Много скъпа, много интересна кола. Рекаро салон, тая като гледам, даже си я карат постоянно оригинална. 260 на километража. Струват по 10 чанти с пари. Гледай какво става. Едно време даже като не знаеха хората, го гледаха и като то грозен гол двойка квадратен. Той има снег, той си върви, защото е 4x4. Може би най-тунинговани автомобил ТТ, въздух, 3.2, турбо, VR6, седалки, волани и колани. Порше джанти, спирачки и абсолютно всичко. Това беше 10-тото юбилейно Volkswagen събиране тук в Експото. Няма много хора ли, знаете ли що? Защото днес сме в петък с VIP гостите, за да мога да видите колите. Събота и неделя ще е гига лудница. Съжалявам, защото като го гледате, вече е минало да сте били, да сте гледали. Аре, чао, харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Бричка.com, Facebook, Instagram, YouTube. Гледайте тия всички клипове, защото ще ви е яко. Ритайте камбаната да се абонирате за нея, за да ви излиза кога и какво се случва. Но идвайте на такива места, защото е много яко. А и всъщност мога да си изберете от кой отбор да бъдете. От червените или от сините. Взимайте си бричикарта, та да мога да пестите, защото тия с двата отбора и червените и сините ще ви искат да ги спонсорират. Ако не, по техно желание по ваше. Искате ли да си играем? Айде! Айде, ще си караме количките тук по планината. Брррр. Добре, а искате ли си играем на скри клечица? Та е така за напреднали игра. Как се играе? Ей, добре, по-ще ви покажем. Аре, чао, ще си имам работа.